Предошли к нам друг Классик из лучшего Марикна от Радио 3 на BBC. Последващите два часа ще слушам изпълнение на един от най-добрите оркестри света под палката на четирима легендарни диригенти. Става дума за концерт Гебал Оркестър от Амстердам, създаден през 1888 година, получил титлата Кралски 100 години по-късно от кралица Беатрикс и през 2008 година наречен от международната критика най-добрия оркестър света. Програмата ще чуем записи от концерти, състояли се в началото на 90-те години на 20 век, по диригентството на някои от най-изявените майстори в света. Марис Янсонс, Рикардо Шайли, Андре Превен и Бернард Хайтън. Програмата започва с увертюра Винен. Колев трябва да плати и по 200 000 лева на родителите на двете момичета. Във ВМЗ Сопот са разкрити нови работни места, предприятието има поръчки и не се предвиждат съкращения. Това заяви след среща с работниците и синдикатите министърът на икономиката Драгомир Стойнев. Той казва, че на този етап няма възможност да се увеличават заплатите, но те вече се получават редовно. Репортаж на Камера Дан. Според министър Стойнев, решението преди една година ВМЗ да остане държавно предприятие е било правилно и кризата вече е преодоляна. Той съобщи, че и в момента там се търсят да бъдат назначени нови 60 квалифицирани работници. Една част от съкратените се връщат в оръжейния завод. Драгомир Стойнев прогнозира, че броят на работните места ще се увеличава, като подчерта, че се надява този процес да се ускори, ако приключат с подписване на договор за започналите преговори с голям инвеститор за сглобяване с предприятието на трактори.